Здравейте, хора! Не знам защо реших да снимам, гледам Анди Студио. Ето. Искам да ви покажа колко часа. Ето. Колко... Толкова часа е. Не знам защо реших да снимам. Ето. Толкова часа. След 2 или 3 дена ще започвам на училище. Аз винаги в толкова лягам. Почти винаги. Тук е дистанционното до мене. Винаги го слагам тук. Червена ябълка като шапката ти. Червена ябълка. Паролата е червена ябълка и като чука. За да знаят, че ги хвана. Не знам защо реших да снимам. Просто ми е скучно. От коя страна съм? Към морето наляво и покрай басейна, може би на там. Тук не сме, дори не знам дали сме тук. Фак. Тя не подозирам нищо. Ще трябва да ходиш да вземеш куфара и дюжека. Не забравих на куфара. Моля, вземе твоя куфар да го ползваме, за да изнесем багажа на ден. Ами аз съм с 2 раници. Ще го извисим в стая. Добре. Взимате му лаптоп и такива неща, хора вземат. Добре с карта. Аз викам, нещо да видя, такова си играе. Просто извън си с малко джоба прави. Добра картица. И аз само ви изведнъж